Гамес БГ и ще снимам клипче на Clash of Clans. Както виждате, всичко ме е променено. Те мене двете се апгрейдват. Archer Tower ми са вече на левел 7. И Gold Storage ми е на левел 10. И Elixir Storage ми е на левел 10. Както виждате, имам нова база или така ми се струва, не знам. Сега ще направим 2-3 атаки. Чайте да се видим така. Аз тук нищо не разбирам, тъй че... Така, почвам така. Oh my fucking god, man! Този бич е бати слабия. Кой ще каже, че е голям? Кай ще го нападне? Вие ще го поверим ли това? Сега 3 часа ще го поверим. Сега няма да говоря, ще остава да гледам тия атаката. Така. 3, 2, 1. Аре ще говоря. What the fuck, мен тук виждаме. Ще го бием бе хора, бе. Как няма го бием, бе? Ние сме бати, яките хора. Сме слабаци как него. Защото, вижте, нали, много тъпа база се направила. Аз така мисля. Не, Giants не. Браво. Дай му. Браво е, пичовек, браво. Браво е, половината му база взех. Хора, какво мислите? Гледайте. Взехме му базата. Той какъв слабак. Така. Става малко. Айде, рексирче. Латка притате. Притатко. Шмика. Ако ще кажете хора. Кажете в коментарите, искате ли да почва? Не. Защото сега ще направя още един на Clash Royale, защото изтеглих се вече и ще продължа да правя поредица. Също и на една игра, която ще ви се стори тъпа, но на мен не ме тъпа. Наистина, честно е казано, и ние победихме. Взимаме 14 коронки. Сега... Хора, явим в клан каса. Аз какъв рече знам. Клан. Къде съм? Това е 1550. Не, аз 555. О май гад, хора! Виждате ли какво направи, бе?
Превъртях цел. О май фак. Трудно. Не. Даже хич не е силен. Много силно. Важен е мортала. Браво, хора. Кой ще отбим тази битка? Честно казвам. Дай. Ууу, ти стана перфектно. Браво. Тук перфектно се изтласкаха тия, само че не са пръскат. Искам да се разпръскат. Аре, голямата тежка артилерия. Не, магиосниците ми фак. Хора, съжалявам, че става такова нещо. Ко стана, бе? Ко стана? Атаката ми той провали. Ай, сега гледаш, пуска толкова. Не, бе! Хора, бихме го, бе! Хора, бихме го! Браво на мене! Сега е някакво... Браво на нас! Бихме го, бе! Бихме го, ти са бил, хора! И така са бил. И тъй, като най-силните менове. Сме един голям мен. Браво на нас. Браво. Хора, знаете ли, като гледам този злато, как ми е жал за човека, който се е занимавал с това. Но ще е яко, че ще добавят тук лодки и ще трябва да ги апгрейдаш, те ще дадат ресурси. Да, неопределен брой ресурси. Де? Сега остана и това камп. Браво. Ай ще го бием, бе. Хора, не са притесняйте. Ние не може да ни бием. Ние сме хора, които трябва да бият. Дай. За 20 секунди ще стигнат ли до там? Ще стигнат. Аз съм убеден. Ще стигна да е... Ето ги тук. Браво, бе! Ние сме много добре, бе. Никой не може да набие. Сензих. И пак ви казвам, може да се присъедините в моя клан. Също това, като е пълно с пари, вече това го разбрах. Е пълно. И сега събирам за да се апгрейдна на хилър. Ти имаше много тежка работа, защото няма да трябва никаква армия да взимам. Хората, знаете ли какво е тежко за мен? Аз не мога без армия. Да, фак. Хора, тук ще го препишам този клип. Я съм ви харесал и